Силен или слаб сезон е лятото? Безумно силен. Какви имоти се купуват повече? Всичко, което можеш да придобиеш в рамките на този месец, със сигурност ще се намери кой да го плати. Общо взето, липсата на стока е проблема на пазара през лятото. Не толкова липсата на купувачи. Тоест дефицит на имоти. Точно така. Чужденци купуват ли в България? Със сигурност да. За съжаление, аз не съм човек, който може да даде правилен отговор на този въпрос, но мое мнение е, че поне ни 20-21% от пазара е на чужденци. Колко е важна рекламата за един брокер? Не знам дали има нещо по-важно. 80% от прихода на брокера идва от рекламата, 20% идва от имотите му. Добре, а вие как рекламирате във вашата агенция? Ами, не знам дали е удобно да правим реклама на други фирми, но да кажем, че инвестираме по-голямата част от приходите си в реклама. Добре, и последен въпрос. Кога почива брокера? Днес. Само днес. Втори път ми отговарят така. Оставям те да почиваш тогава. Приятна вечер. Мерси и на теб.